Честита нова година! Здрава, Румена, за смена и за днеска, и за вчера. Това е хороскопът на Алена. Сама го написах. Овен. Има рога. Телец. Също. Добре, сега ще ви взривя умовете с факти. Това е Пепи. Пепи е зодия Близнаци. Никога не съм проумявала факта, че зодията Близнаци означава два човека, но имаме само единствен Пепи. Ако случайно сте зодия Близнаци, моля, напишете коментар и кажете как става. Рак. Черен хумор. А сега още един хъплив факт. Схванахте ли? Хъплив? Като лъв? Ето и какъв е той. По какъв начин това ви прилича на лъв? Прилича ми на много неща, нека ви кажа, но не и на лъв. Ние от НАЗ, Национална агенция за зодиите, обсъждаме проблема редовно. Винаги стигаме до извода, че съзвездието прилича повече на безкрак кон. Дева, това странно видео Дева. Везни. Те няма да се обидят, ако ги наричате кантари. Скорпион. Прабаба ми беше скорпион и не е жива сега. Това означава, че всички все някой ден ще умрем. Стрелец. Те винаги, без никакви изключения, оцелват тоалетната чиния. Козирог. Ами като овен и телец, и той има рога. Единствената разлика е, че от козите става сирене. Водолей. Ако зодията ви е водолей, вие автоматично сте много непохватни около чаши пълни с вода. Бягайте, пазете се от тях. Най-добрата ми приятелка е водолей и не е докосвала чаша от 13 години. Риби. Много ги обичам с пържени картофки. Ау, кой ли чука в този час? Здравейте. Здравейте, Светлана. Ние сме от Националната агенция за зодиите. Ау, вие сте от нас? Точно така, госпожо. Нас се нуждае от вас. Пресвети хороскоп, идвам веднага. Дайте ми една секунда. Сърдечно ви благодаря за гледането, прекрасни мои наивни зрители. И отново, честита нова година, здрава, румена, за смена. И за днеска, и за вчера. Това беше хороскопът на Алена. Аз сега отивам да спасявам света. При мен с този хороскоп си е направо междузвездни войни. За по-подробен хороскоп вижте видеото на Тодор, т.е. другата Алена.